Оплакванията бяха класически, със съответното там подуване на местото и аз бях доста притеснен, защото не знаех към кого да се обърна. Единственият начин, който беше достъпен за мен, който аз можех да си позволя, това да вляза в интернет. Написах най-добрият хирург за операция на херния. Първото име, което излезе, това беше на доктор Люцканов. Доктор Люцканов ме прие изключително любезно, с един много така подробен разговор с него, не са прегледи с обяснение, което той усети, че ме е страх, нали? И се получи да му успокои по някакъв начин. Насрочи ми дата и час, нали, в който трябва да се във болницата. И аз дойдох. Бях много приятно изненадан първо от самия вид на болницата. Но голямата изненада дойде тогава, когато ме посрещна съответния екип, който трябваше да ме приеме. Изключително любезни хора. Просто, как да ви кажа, психологически човек се разтоварва. Вече не го е страх. Операцията беше, както е наричат, отворен вид. Може би 2 часа до пойката, аз вече си ходех нормално. Да, понаболяваше, но не нещо, което да не може да се търпи. Още един път искам така публично да изкажа огромната си благодарност към доктор Люцканов, брилянтен хирург, на който всеки може да се опре, ако има подобен проблем като моя.